Здравейте! Нов рунд на напрежение сред властимащите. Няма консенсус между президента, правителството и опозицията за борбата с корупцията. Без общо решение завърши Консултативния съвет по национална сигурност. Той беше посветен на корупцията по високите етажи на властта, която стана актуална след имотните скандали от последния месец. Потърпевши от разкритията станаха от Антикорупционната комисия, чийто председател излезе в отпуск след скандалите около терасата му, която се оказа хем обща част, хем с незаконно строителство на сауна и барбекю. В своя защита от Компи обясниха, че атаката срещу комисията е от двама олигарси и една партия. И уточниха, че в редиците си има човек, който изнася информация към държавен служител. Въпросният служител бил близък до политически лидер и успял да се облагодетелства с пари. Същия човек организирал изборите на една от политическите партии, твърди Компи, но не посочва коя е тя. И така темата на консултативния съвет се разводни. А на идеята на лидера на БСП Корнелия Нинова да се въведе контрол върху главния прокурор и да се изберат нови независими разследващи, тя била препратена към Румъния. Започва всичко кос. Политолозите доцент Стойчо Стойчев и Слави Василев, който е бивш съветник на президента, са в студиото. Добре дошли и на двама ви. Добре до мен. Много скучни консултативни съвети сме свикнали да гледаме поне в последните години. Днешния обаче имаш особено вълнение около него. Защо? Господин Стойчев, добре, заповядайте. Тя и темата е доста вълнуваща. Доста вълнуваща. Тема, която е безспорно актуална и може би затова има така. Те се опитват да я направят, че не, също нищо важно няма и не, по никакъв начин не е чак толкова актуална. Поне от реакциите, които видяхме след края. Когато носиш отговорност за управлението и когато корупцията стане марка или печат на твоето управление, естествено, че гледаш да го минимизираш. Ако корупцията се бореше с консултативни съвети, бореше с законопроекти или с специални комисии за борба с корупцията, ние отдавна се бяхме преборили. Първата специална комисия за борба с корупцията създаде Сергей Станишев, ако си спомняте, се казва Държавна агенция национална сигурност. Нейната основна задача беше борба с корупцията по високите етажи на властта. Само за последните 10 години тази тема беше използвана от българските правителства да създадат един куп институции и структури, които уж се борят с корупцията, но реално не произвеждат никакъв обществено значим резултат. Това означава само едно. Корупцията в общества, каквото е българското, за които да кажем, не само корупцията, но и подкупничеството са норма на обществено поведение. Не се бори с специални институции, с закони. В една страна, в която прокуратурата работи, никой не е, дори не му е и хрумнало да създава специално законодателство и специални закони за борба с корупция. За коя? Дайте тези една държава, която няма Великобритания. В Великобритания няма. Колко специални служби има там? В Великобритания няма специална служба за борба с корупцията. Защото това е прерогатив на правораздавателната система. Не може да принудите правораздавателната система да се бори сама с себе си, ако корупцията е норма на поведение в нея. И когато говорим за това, че политиците само са виновни, че те са болната глава, това означава да се заблуждаваме самите ние, че трябва да изпиеме горчивия хап, ако искаме да се преборим с тая корупция. Защото проблемът е в обществото, то не е само в политиците. Ако ми позволите да репликирам, за разлика от Великобритания, в България правораздавателната система зависи от, в един момент от управляващото мнозинство. Висшия съдебен съвет има политически квоти. Да не навлизаме, ако искате, ще навлезем, разбира се, но идеята, че органът, който се бори срещу корупцията, било то по високите етажи на властта или по по-низките, трябва да се назначава, да се предлага и да се контролира от едно и също тяло, в случая управляващите, които имат мнозинство и в Народното събрание, и в Министерския съвет, противоречи на логиката. Не можеш ти да искаш да се създадеш една институция, която да те контролира. Която и партия да управлява у нас, не променя тази структура. Винаги се избират сами органите, сами си назначават, си правят назначенията, не прехвърлят правомощия на други. Това са разговори, които отдавна са водени. Естествено, че отдавна са водени. Обаче, виждате ли, днес, например, самия факт, че няма решение на консултативния съвет, означава, че нямаме проблем с корупцията. Вижте, оставете това, че партиите сами били избирали. Няма значение кой назначава магистратите. Няма значение по какви правила се избира Висшия съдебен съвет.
след като, както се казва, човешкият материал е такъв, с какъвто разполагаме. Ще ви дам един пример. Нека да ги направим като Съединените щати, да ги избираме пряко прокурори. Каква е гаранцията, че след като в момента сме недоволни от качеството на политическия елит, който ние пряко си избираме на избори, че имаме купуване на гласове за депутатски места, за кметски места, за президенти и какво ли още. Не, че няма да го имаме това за прокурори и за съдии. Нали задавате сметка, че колкото по-пряка става една демокрация, толкова по-демократична легитимност ти възлагаш на един орган, но там веднага избояват най-големите дефекти на обществото. И ако ние се правим наистина популисти, това е много лесно. И на всеки един коментатор и политик е много лесно да каже: политиците са корумпирани, те са виновни, ние честните граждани очакваме резултати, очакваме справедливост. Според мен, най-доброто нещо за българския народ, което трябва да се каже, е, че корупцията ни е обществен проблем. Той е проблем на самите нас. И промяната тръгва от самите нас и от нашето поведение. Добре, защото не мога да очаквам, време, не мога да очаквам вижте хората да не злоупотребяват служебното си положение, когато имат въртички. Затова след като аз самия, примерно, не спазвам правилника за движение по пътищата, не спазвам регулациите за паркиране, не спазвам забраната за тютюнопушене. Ама голямо обобщаваме, си контрабандни стоки, обаче много обобщавате нещата. Не, напротив, така, защото сред нас българите има и такива, които спазваме правилата. Разбира се, че има. Аз не казвам, че няма и че всички сме такива, но казвам, че политическата култура на нашите източните общества, и това не е специфично само за България, също го има и в Сърбия, добре, има го в Гърция, има го в Румъния, тя е клиентелна и корупционна. Съгласни ли сте, господин Василев, че тук е проблема ни? Проблема на обществото, че то толерира, че то се държи по такъв начин и че всъщност позволява да вижда дори това, което видяхме днес. Няма проблем с корупцията, това стана ясно, тъй като всичко си продължава по-старому. Факт е, че средностатистическия българин е свикнал с корупцията повече, отколкото примерно средностатически англичанин. Нали? Но ако приемем логиката, която казвате вие, нали, че проблема е в материала, проблема е в чипа на българин, или как ли не са се изразявали политически лидери през годините, ако ние приемем, че проблема е в хората, значи какво правим? Не можем да сменим хората, нали? Трябва да сменим системата или начина, по който се управлява, начина, по който тези органи, които се борят срещу корупцията, трябва да бъдат независими от политическия елит. В момента в България и тримата сме достатъчно въвлечени в и имаме достатъчно добър поглед какво се случва в държавата. И тримата знаем, че Борисов, Цветанов, Каракачанов, Марешки, въобще лидерите на големите партии имат адски много власт в България. Те имат прикрита власт, не е тая, за която ние говорим, нали, разпореждане на Министерски съвет. Това са хора, които с едно обаждане влияят на много процеси. Аз твърда, че е така. Нали? Може би има хора на друго мнение. За това влияние да се прекъсне е необходимо органът, отново казвам, който се бори срещу корупцията, да бъде независим. Как се постига това, ще ме питате веднага. Това би се постигнало, според мен, ако трябва малко конкретика да дадем, чрез една тотална трансформация на нашата държава. Аз знам, че звучи... Не, дайте конкретно. Това, което чухме днес, единственото конкретно, беше от Корнелия Нинова, която така представи нейните няколко условия, с които отишла на този консултативен съвет. Едно от което е да има по-голям контрол върху главния прокурор и да могат съдебно неговите актове да бъдат оспорвани. Доколкото разбрахме от нейните думи, премиера Борисов я изпратил в Румъния. Защото може би на премиера Борисов не му се иска да има по румънския модел висши политици, бивши премиери и така нататък, които имат доста сериозни проблеми с правораздавателните органи. Добре, в крайна сметка обаче, ние с какво впечатление оставяме след днешния консултативен съвет, господин Стойчев? Дайте да минем малко по конкретиката и резултатите от него. Всъщност, стана ли неясно защо беше свикан? Чухме изказването на президента Радев преди минути само на живо. Оказа се, че според него това е абсолютен крах на работата на антикорупционния орган. И че нещата и държавността в България е в сериозна криза. Подобно нещо обаче останалите участници очевидно не споделят. Държавността в България е в точно такава криза, каквато е била винаги през последните 30 години. И смисъл на този консултативен съвет за национална сигурност беше президента да излезе и да си каже становището по скандала, по който до момента не взе активно участие и си мълчеше. Ясно е, че в тази политическа обстановка не може да бъде постигнато съгласие, но не е целта на президента да постига съгласие. Целта беше да се покаже, че той е на страната на хората срещу корумпираните управляващи.
и че иска да вземе инициативата в свои ръце, каквото и да означава това. Защото на практика той не може да поеме каквато и да било инициатива, освен да говори публично някакви неща, друго не може да направи. Нито има инструменти да променя Конституцията, нито да прави реформи в съдебната система, нито каквото и да било. Но отново казвам, нещата, които този президент обяснява, сме ги чували вече от предходния президент, от този преди него, чували сме го от нея най-две политически партии или сили. Решението не се намира там. И въпросът сега е, след като е ясно, че с политическо говорене не може да се постигне прорив в борбата с корупцията, защото няма истинско желание, искрено желание за борба с корупцията, пак казвам, не само на политическо ниво, ми на дълбоко обществено ниво, тогава свеждаме това политическо говорене единствено и само до инструмент за правене на политически имидж и политически пиар. Това е, което според вас се е случило днес. То не произвежда нищо друго. Политически пиар, това е, което е направил Румен Радев. А по никакъв начин, така посланието, което остана за хората, не е, че очевидно проблем за управляващите и за парламента като цяло, тъй като имаше представители на парламента, няма такъв проблем. Всеки е подал оставката си, поел отговорността. Ето, казвам ви сега, след като 100 гадатели, оракули и каквито още или лечители са ви казали, че това ви е проблема, президента идва и 101-я, който казва също какво ново прави. Ние сме се наслушали и от Брюксел, и от България, откъде ли не, и от Америка, че имаме проблем с корупцията. Тези неща, които той говори и повтаря, са вече казани многократно. Това, че той ги казва, не означава, че се внася нещо ново. Разбрах. Но ако ми позволите да отново да репликирам или да разширя вашия аргумент, защото аз го разбирам. Факт е, че много президенти са се изказвали по темата корупция и преди Радев. Но това не значи, че президентите трябва да спрат да говорят. Първо. Второ. Ако думата и словото на президента не е достатъчно да предизвика някаква промяна в обществото, значи може би трябва да се замислим, че този президент му трябва и други правомощи, освен дума и слово. По мое мнение също е така. Факт е, че това е единствения пряко избран от целокупния български народ човек в държавата, един е, и той изглежда безсилен. Редно е ние като политически анализ. Се надявам, че не това е било внушението и не това е трябвало да ни бъде внушено след днешния консултативен съвет. Да не ни изглежда така, сякаш да съжаляваме държавния глава, че няма никакви правомощи. Факт е, че всички анализатори по един или друг начин казват едно и също. Ми топ е, президента няма никакъв смисъл да се ходи. Или ние отиваме за да покажем единство, но после си правим каквото си искаме, защото така става. Няма един консултативен съвет при Радев, колко си спомням аз, да е завършил с подписана някаква обща декларация от опозиция и управляващи. Те не ги подписват, но добре, ги приемат хубо. Така или иначе. Така или иначе, оттам не виждаме реални резултати. За да има реални резултати, според мен, при президента, той трябва да има лостови правомощия да ги наложи. Добре, виждаме обаче, че политическите сили са тези, които имат лостове, тези, които имат правомощия. Въпреки това обаче, в каква ситуация изпадна Компи, доцент Стойчев, днес стана ясно, между другото, и че комисията в парламента, която се занимава с контрола именно върху този антикорупционен орган, не е била представена на консултативния съвет, тъй като нейният председател от НФСБ отказал да присъства, именно защото смятат тази проява за пиар на самия президент. Заместника обаче, който е от ГЕРБ, господин Гърневски, не е бил пък приет на тази среща. Така че какво се оказва? Оказва се това, което Самуел Хантингтън, аз ще го цитирам, може би за трети път във ваше студио, е казал още 68-ма година. 1968 година. Не го казвам, а Самуел Хантингтън, уважаван, между другото, политолог световен, който казва, че в едно корумпирано общество създаването на специално законодателство за борба с корупцията и специални институции за борба с корупцията, каквато е КПКОМП и всякакви други институции, междуведомствени комисии и така нататък, които ние имаме, единствено и само създават възможности за повече корупция. Нищо повече от това. Не го казвам аз, само Хантингтън го е казал. И го е казал на базата на емпиричния опит към онзи момент, който ние не откриваме нещо ново. Ние изминаваме път, по който другите са минали и се сблъскваме с проблеми, с които и другите са се сблъсквали. Така че аз пак ви казвам, когато искаме да се борим с корупцията, трябва да гледаме вътре себе си в промяната на нашия ежедневен начин на живот, а не да възлагаме надежди на една комисия да ни реши един или друг социален проблем.
Добре, ама как да променим себе си тогава? Няма, избираме някой, даваме власт и на глупо. И навсякъде по света, където има работещи модели, те станали еволюционни. Не става революционно да създадем правна норма, която да създаде несъществуваща социална реалност. Това е, съществува само в главите на хора, които си мислят, че политиката и обществените отношения са инженеринг. Могат да бъдат променени с една или друга институция. Добре, на практика обаче към днешна дата, какво значи? Ние просто трябва да си чакаме. Нашата цивилизация, която е източно православна цивилизация, е съществувала хиляди години паралелно с другата западната цивилизация. Това е ясно. Какво правим днеска? Ние просто чакаме. Искам нещо да ви кажа. Това, че ние седнем и си признаем, че корупцията е част от нашата политическа култура, не означава да се самобичуваме или че ние сме някакви лоши хора. Ние съществуваме паралелно с другите светове. Мъжкото поведение обаче изисква да не се правим на по-големи протестанти от, да кажем, финландците. Ние трябва да си признаем, че нашето общество си има своите недъзи. Ние сме част от една източно православна култура. Заедно с гръците, добре, ама политиците заедно с руснаците. Защо политиците да имат подобно мислене? Нали? Те са пример защото за подражание вменено, за нас. Защото им е вменено от Брюксел. Ами защо? Защото като ставаш член на едно семейство, каквото Европейския съюз, хората ти казват, ето ти си новодомец при нас. Ние ще приемем с отворени обятия, но ти трябва да спазваш правилата, които ние сме вече приели. И тези правила са за публичност на политиката. Тези правила са за отчетност политиката. И там хората го имат, как да кажа, като културна норма. Не е нужно да има специални органи, които постоянно да те следят като падари, дали ти действаш по тези правила, просто защото от теб се очаква дължимото ти поведение да бъде такова. И когато приемат нас, приемат гърците и разни други такива държави от нашият балкански регион, тези хора изведнъж виждат, че има цивилизационна несъвместимост и непригодност между нашите общества и техните общества. И започват да лекуват нашите проблеми с техните лекарства. Казват, трябва да въведете специално законодателство, специални институции и така нататък, защото те си мислят, че като се въведе закон, той се изпълнява както се изпълнява в Германия. Добре, Брюксел ли е виновен? Но в България ние законите ги изпълняваме по-български. Брюксел и общите стандарти ли са виновни за това, че ние очевидно не можем да се пригодим и очевидно чисто така обществото ни не е дорасло до момента, в който да спре да толерира корупцията. Съвсем не мисля да влиза Брюксел дали е виновен или не. Аз мисля, че проблема е тук, български, с българи, български политици, български граждани. Със сигурност бихме могли да го разширим и Брюксел го включим, но ще излезе много извън времето, което имаме. За да разширя на това, което доцент Стойчев каза. Аз съм съгласен, че специалното законодателство няма да промени кой знае какво. Защото това специално законодателство или специални орган, или свръхпрокурора, или какъвто искате го наречете, той отново е избран от същите тези хора. И аз бих разширил темата не с Брюксела, с една друга идея. В България разделение на властите има на хартия. Това значи, че всяка една власт, която дойде и управлява вътрешна, външна политика и законотворчество, защото властта е това, да ковеш закони в Народното събрание и да осъществяваш вътрешна и външна политика. Всяка една власт, която дойде от 1990 година насам, тя има автоматично мнозинство в Народното събрание. Това значи, че тези хора, които управляват от 30 години насам, това са хора, които не подлежат на никакъв друг контрол, освен обществения натиск и медиите. Според мен си заслужава да погледнем в тая посока, а не да казваме, че еволюционно Самюел Хантингтън е казал, нали, че ние просто трябва да си изминем времето и пътя. Аз съм съгласен, че трябва да си изминем времето и пътя. И че политиците трябва да се променят и трябва да дойдем аз и вие, вероятно, на място на другите хора, но докато станем аз и вие, хората продължават да тънат в мизерия, да са с ниски пенсии и да живеем в света, в който ние живеем, който определено не ни харесва. И за да има промяна, ние трябва да си зададем въпроса защо в България Цветан Цветанов може така да се измъкне. Защото той се измъква, според мен. Нали? Аз не мога да кажа дали той е виновен или не, но ако е виновен... Очевидно се, че я говорим обаче и за замесени магистрати. Тоест, явно заразата не е плъзнала само да, по политическата класа. Тя е обхванала цялата... Тя е, корупцията в България е конституционен проблем. Това е мое мнение. Ще го разширим, ако имате желание. За да има ефективна борба срещу корупцията, трябва органа, който преследва тези политици и деяния, които представляват корупция, да може да го направи независимо от властимащите.
България това не е факт. Виждаме обаче и днес с предложенията на Нинова и това, което чухме и от Радев, че никой не е постигнат подобен консенсус. Никой не иска подобна промяна. Няма такова нещо като независим орган. Или след това ще въведете друг орган, който да контролира него, 3, 4, 5 и 6. Пак ви казвам. Опитваме се с едно и също лекарство 30 години да лекуваме една болест, която не се лекува с това лекарство, защото тя изобщо не е болест. Не можеш да се бориш сам с кръвоносната система на организма си. Просто не можеш. Защото корупцията е кръвоносната система на това общество. Хората, макар че са им ниски доходите официалните, живеят много по-добре, отколкото се предполага на тия доходи, благодарение на нерегламентираните, неотчитаните от БВП от закона, плащания, вземания, така нататък. Които цялата ни държава е там. Бизнеса, това, че няма кой да контролира бизнеса, пак ли е проблем на хората и на държавата? Последното ми намерение на мен е да прехвърлям отговорността върху българското общество, върху българските граждани. Просто искам да кажа, че когато един политик трябва да тръгне да се заема с една задача, трябва да си дава реална сметка за това с какво се захваща. И смятам, че президента се захваща с нещо, което към момента не е много наясно какво точно то представлява и на къде ще излезе този край. И когато се захващаш с нещо, което не можеш да решиш, каква е ползата от това да го правиш? Защото ти не можеш да постигнеш резултат. Тогава целта ти е само да действаш, да правиш нещо. Дали? Политическото действие само по себе си за мен е нищо друго, освен политически пиар и реклама. Абсолютно това нищо друго. Тоест друга полза и друг смисъл от това, което се случи. Иначе за повечето, правомощия на президента, с изключение на един президент до сега, всички стигат до това мнение. И Желю Желев, и Петър Стоянов, и Георги Първанов, изключвам Плевнелиев, защото той наистина каза и го заяви ясно, аз президентска република не искам. Дали? Каза. Всички останали казват, правомощията са ми малки, мен са ме избрали хората, аз имам идеи, мога да направя сега неща. Сега не сме чули подобна заявка, господин Радев. Ще кажа... Аз по принцип се занимавам с емпирични изследвания. От емпиричния пример по-хубаво няма. В бившите социалистически общества от Централна и Източна Европа, президентските режими не се справят добре. Просто не се справят добре. Защото не искате да ви кажа що? В Беларус не се справят добре. В Украина не се справят добре. Няма разделение на власт. В парламентарната република по принцип няма разделение между законодателна и изпълнителна власт. Абсолютно съм съгласен с вас. В Великобритания, навсякъде в парламентарната система няма. Защото е достатъчно да се гарантира независима съдебна власт. Позволете ми да разширя, защото това, което казвате, е много важно. Аз се опитвам някой политик да ми го каже това, което ми казахте вие. От много време не успявам. Те не са чели. Парламентарната република няма разделение на властите. Обаче... Между изпълнителния законодател, но има независим съд. В българския вариант има независим съд, който, чието кариерно развитие и дисциплинарно производство на всички магистрати зависи от един орган, който отново има политически квоти. Затваряме темата. Казвате, в парламентарната република няма разделение на властите между законодателна и изпълнителна власт. Какво да направим ние в България, за да се задвижим крачка напред? Аз не се опитвам да на всяка цена да ви противоръча на вас. Напротив, опитвам се да намеря общ език, за да тръгнем напред в България. И ефективна борба с корупцията, и повече справедливост, и повече икономика на свето, и повече инвестиции, и всичко това, което на всички ни се иска, е необходимо. Може би да разчупим тази система, която вече 30 години работи. Система, в която всеки един лидер на първа политическа сила на парламентарните избори автоматично получава цялата власт, стига да се разбере с още 2-3 партии. Борисов умело го прави, виждаме. Този човек получава цялата власт в ръцете. Няма никаква противотежест на неговата власт. Съгласен ли си с мен до тук? Не бих казал, защото си дам ясна сметка какви са центровете на властта в България и те не са тези, които ги виждаме. Некои сте. Всеки ден. Има много влиятелни центрове на власт, които стоят скрити. И които не излизат. За откритите да говорим, защото скритите... И за откритите мога да ви кажа, ето, чисто формално, ако погледнете, главният прокурор е една много силна фигура. Добре. Него няма кой да го смени, няма кой да го уволни. Ако главният прокурор иска, може да направи много неща. Така може е. Да образува дела срещу всеки един от нас, без да му се търси отговорност на какво основание го е направил, ни преследва до последно, защото е само на хартия. Прокуратурата разполага и с бюджети, с всичко, с изключително много ресурс разполага главният прокурор и всеки, който подценява всъщност властта, която главният прокурор има,
Най-малкото рискува да сбърка в анализ. Като изключиме главния прокурор, с който съм съгласен с вас, друг открит център на власт, има ли който да е извън контрола на управляващото мнозинство? Прокуратурата и съдът, съдебната система като такава, мога да кажа, че са до такава степен независими, че са безконтролно независими. И те са направени така, нарочно. И колкото и да искаме да ги променим тия неща, няма как да го направим, просто защото е записано в Конституцията, знаете тълкователното решение на Конституционния съд. Без Велико народно събрание това нещо не може да стане. И това нещо е направено на времето от елита, който си е тръгвал с умисъл да не може да се сменя и така състава на съдебната власт, за да могат да останат тези съдии, които към 89-та година са били съдии и прокурори. Защо? Защото това не гарантира не преследване след това за нашите евентуални, евентуални престъпления. Защо е направена тази власт така бетон, несменяема? Нали? За да бетонира някакви обществени отношения, които към онзи момент са съществували. Ние всъщност берем плодовете в момента на това нещо. Да разширим тогава така. Вървим към финал, така че разширете го кратичко, да ви отговори доцент Стойчев и да минем към другия въпрос. Ако сегашната конституция бетонира магистратите и съда в положение, в което тогава, към 89-90 година, е имала взаимовръзки с отиващия си елит, то 30 години по-късно не може ли да предположим, че сегашната генерация съдии и прокурори имат същите взаимовръзки с елита, който виждаме горе-долу един и същ? Аз отговарям да. Аз ще ви кажа нещо друго. Осъзнавайки тази своя несменяемост, тези хора вече развиват съвсем различно мислене, системата започва да се самовъзпроизвежда и да генерира собствени властови инструменти. И ако много хора в България търсят всъщност зависимост на магистратите от политиците, аз мога да ви кажа, че точно обратното, реалното положение на нещата, много голяма част от политиците са пряко зависими от магистратите. Защото един магистрат може да те смачка, независимо какъв политик си, и да те направи на нищо, само ако реши. И самата система така е изградена, че те взаимно могат да се пазят срещу някакъв всякакви други вид преследвания и неща. И тази власт, осъзната един път от магистратското съсловие, може да се използва много умело, както между другото те умело е използва. От тази гледна точка предложението на Корнелия Нинова днес да бъдат ограничени под някаква форма правомощията на главния прокурор, като неговите актове могат да бъдат обжалвани в съда, трябва ли да бъде сериозно разглеждана и така да има някакъв дебат, имайки преди, че и в момента Закона за съдебната власт все пак е в парламента и се разглежда? Ако приемем хипотезата, че нищо друго в държавата не трябва да се промени, ние просто трябва да внесем един нов закон, който да... Ние трябва да го видим все пак този закон, за да го коментираме, така? Но ако предположим, че този закон не се различава, кой знае колко от предишния, не виждам какъв би бил ефекта от това, имайки преди, че утре ще дойде друго мнозинство, което ще сложи техните хора по въпросните комисии. Това е ирелевантно. Ако обаче има, отново се връщам на там, разделение на властите, тогава е друго. Това, което тя иска да направи, няма как да стане. Главният прокурор не може да му вмените задължение да прави едно или друго. Може да му вмените, ако той желая евентуално, както беше в предишния вариант, заради който между другото Христо Иванов излезе от правителството, ако той желая, може да отиде някакъв отчет да представи пред Народното събрание, но по Конституция главният прокурор не може да го поставиш под какъвто и да било надзор. Това е основата. Съдебната власт в България е до безконтролност независима. И всякакви мантри такива, че политиците им влияли на решенията, са, как да кажа, наивни. По-скоро... Във Висшия съдебен съвет не може да ми кажете, че няма... Във Висшия съдебен съвет си има една върхушка, която си е от юридическото лоби. И не може да се каже, че Цветанов или някой друг, или който и да било на власт моментен човек, примерно Станишев или някой друг, е имал пръст там. Ако, ето, давам ви пример. Прясно избран главен прокурор Сотир Цацаров, назначен там Висшия съдебен съвет, какво ли не щяха да допусна да се случи това с Костин Брод и цялата тая простотия, която стана от там нататък. Никога нямаше да го допуснат подчинени хора. Не подценявайте, пак казвам, магистратите в тая държава, те са изключително силно съсловие. И постоянно се обяснява как в парламента нямало юридическа експертиза, за да може все повече юристи и повече юристи да има в парламента. Всъщност става точно обратното. Вместо да имате политическо влияние върху съдебната система, вие имате през юридическите лобита в парламента, които са единни, независимо от кои парламентарни групи са по определени въпроси, когато става въпрос за съсловието и за прокуратура, съд и адвокатура.
винаги са единомислящи. Толкова силно имате проникване на юридическото лоби на съдебната система обратно в политическата власт. Давайте си сметка за това, погледнете законопроектите как вървят. Което вероятно и ще видите говорим. Трябва да се прекъсне влиянието по един или по друг начин е грешно. Защото съдебната власт... За да прекъснем нещо, първо трябва да го осъзнаем. А в момента ние сякаш умишлено осъзнаваме точно обратното. Вместо да кажем, трябва тук малко да си седнем и да мислим политически, гражданите да си влязат в ролята и така нататък, ние се казваме, абе, трябва да има правосъдие, повече юристи, повече това, повече това и ги набутваме тези лобита, както казват зорлем в някои краища в фокуса на властта. Така стоят нещата. Нали? Ясно е, че имаме публична част, не публична част, но съдебната система, пак ви казвам, много силен център на власт в България. Което още по-отчаяние ни прави в края на днешния ден. Защо трябва да се отчаява? Че корупцията процъфтява, а вие казвате съдебната система абсолютно да безконтролна и не можеш факт да я пипнеш. Невероятен извод от днешния ден имаме. Благодаря ви на двамата за този разговор. Продължаваме да говорим за председателя на парламентарната група на БСП Корнелия Нинова, която поиска днес, както вече разбрахте, намаляване на правомощията на главния прокурор. И без тази заявка обаче желаещи за поста очевидно липсват. Последните скандали отстраниха един по един всеки от спряганите до момента. Заместник главния прокурор Иван Гешев отново публично се отказа да се кандидатира за обвинител номер 1 през юли, когато се очаква да започне процедурата по избор. Гешев коментира и разследването на Васил Иванов за злоупотреби с власт, които се предполага, че са извършени от кмета на Чупрене. Следва да чуете как кмета на населеното място Ваню Костин, на чиято територия трябва да бъде изграден ски комплекс, е продал предвидената за целта общинска земя на свои роднини. При всеки от търговете се явявал само по един купувач, съответният негов роднина, защото никой друг не е знал за тези търгове. Кметът не ги обявявал на сайта на общината, както е по закон. А в някои от случаите, когато все пак е пускал обява в неоткриваем на щандовете Видински вестник, не е изчаквал законовите 15 дни от публикуване на обявата и веднага е провеждал търга. Знаят ли вашите селяни и хората от община, какво, че сте продали 200 декара общинска земя в ски зоната? Всичко е с решение на баща си, майка си, брат си и жена си. Това е с решение. Вашите... Чакайте малко. Не е с решение. Всичко е с решение на общинска земя. Решението е да се продава. Така. 200 декара от 700 декара сте продали на майка си, баща си, сестра си и жена си. Защо сроковете, 15-дневните срокове не са спазени за обявление? Значи тук си има, пише всичко. Така, ето ви. Има проверка на АДФ, има проверка на прокуратурата, те се произнесат и така. Особен се оказа случаят с търга на бащата на Ваню Костин. Той е кандидатствал за закупуването на земята чрез фирма, а го печели като физическо лице. Пред камерата на канал 3 местни жители разказаха, че в малко село като Чупрене всичко се знае и отдавна са се усъмнили в действията на кмета. Знаете го това? Да. И всички това? Го знаят. Знаят го? И... На беседница, на без пари. Това си е семейно. Семейен бизнес? Семейен бизнес, да. А това е общинска земя? Общинска, да. Общинска, обаче в ръцете им е. Те хляба в тех ножи, така ли? Да. Те колят, те бесат. По случая се води досъдебно производство от няколко месеца под надзора на специализираната прокуратура. Историята е същата. Като в много други малки населени, големи населени места. А тя е, че в крайна сметка определен кръг лица, които са избрани да управляват, да благоустрояват местните населени места, на които са кметове, вместо да работят за гражданите, които са ги избрали, в крайна сметка работят за себе си. Дали този човек е виновен или не е виновен при... Образувано досъдебно производство може да прецени евентуално на по-късен етап, в случай, че бъде внесен съд, само българският съд. От самото начало до ден днешен движеща сила за изграждането на ски курорта е кметът на общината Ваню Костин. Въпреки, че нееднократно е говорил за ползите от строежа на всички живущи в региона, на този етап единствените облагодетелствани се оказват приближените около него. Заместник главният прокурор Иван Гешев обяви още, че в специализираната прокуратура ежедневно пристигат сигнали за злоупотреби в местната власт. Местната власт трябва да си апдейтне информацията. Вече контрола върху тези нарушения, както казах, престъпления,
е от страна на специализираната прокуратура, а не от местни структури на прокуратурата, на съда, на полицията. И ситуацията е различна. Различна е, защото вече не съществуват зависимостите, които не са тайна за никой на местно ниво. Като проблем Гешев отбеляза недостатъчното кадрово обезпечаване на специализираната прокуратура. Хубавото е, че ние имаме, и като казвам, ние имам предвид специализираната прокуратура, апелативната специализирана прокуратура, териториална компетентност на цялата страна. И нямаме някакви зависимости с местните структури, каквито и да сте на правосъдната система, на държавна власт и управление. И за нас е по-лесно да разследваме тези случаи. Лошото е, че към момента кадровия ресурс е крайно ограничен. Не може с 40 човека да разследваш почти всичко важно в страната, но правим всичко възможно. За една година ръстът на проверките е троен или четворен на досъдебните производства в сравнение с предишен период, и то само от сегмента местна власт. Иван Гешев беше категоричен, че няма да се кандидатира за главен прокурор, като подчерта и причината. Ако трябва да бъда точен, аз казах, че 99% и 9% няма да се кандидатирам. Причините към този момент, това е моето мнение, причините за това са от личен характер, които не искам да споделям, но едната от тях е, че нямам време да се занимавам с скални борби, които се развиват на доста разкален терен към момента. Следват новините. Ние ви желаем хубава вечер.